Далече-далече в откритото море водата е синя като листцата на най-хубавия синчец, прозрачна като най-чисто стъкло. Ала тя е много дълбока, толкова дълбока, че нито едно котвено въже не достига до дъното. Трябва да се поставят една върху друга много камбанарии, за да се стигне дъното на морето. Там долу живее морското население. Малката русалка от Ханс Кристиан Андерсен. Аз съм Ариел, а моя воден свят, пълен с чудеса, безгрижен и богат, но на хората да узная света. Това е моята меча. Замък си строят. Сосемни дени, прозорчета,
ще спят. Осем-осмо крачета, замък си строят. Пита се задачата, а кога ще спят? Сосеми дени прозорчета, сосем-осчета от лечки. Има в осемте им ворчета, осем перлени пътечки. Пита се в задачата, а кога ще спят? Осем-осмо крачета, замък си строят. Пита се в задачата, а кога ще спят? На плажа от Леда Милева. Златни-златни песъчинки, ситни бели ръковитки, парите ми босите петички, боцкате ми голите ръчички. Аз не искам и да знам, край морето ще играя, ще се пръскам с морска пяна, цяло негърче ще стана. Oh,
Thank you.